15 минути почивка. А, не, чакай да ми даде тогава. 28, 20. Да ми даде тогава да почивате. Добре, я ще мине. Няма почивка. Почивката чак в понеделник. Почивка утре. Леко само да го дойде. Давай сега, Слави, като за голям човек. Бегай, че пръска. Аха. Браво, държи си. Яй, ти пръска. Но те не са. Ай сега. Португизов? Не. Пърненка? Пърленка, да, нали казах. Една. Една. Друго с карата?